Тези избори са като вот на доверие. И ние се бориме да получим своя вот на доверие. С изпълнителната комисия разгледахме доста кандидати. Включително и аз. Считаме, че би било в тази обстановка, с възможностите, които и контактите имаме, и направеното, и планираното, ако тръгна в тази посока президентството, би било равно на дезертьор. Не виждам как щях сега да ви убеда, че това е по-добро за партията и за мен. За мен може би да. Защото изпълнителната власт всеки ден руши и изяжда от авторитета. Всеки проблем идва при нас. И се губи доверие. Да, за политическо дълголетие. Това е момента, това е вариант. За какво ни е това политическо дълголетие? Колко хора имаме? За радост вече има толкова и рейтингови играчи, които хората харесват в ГЕРБ. Моето дълголетие е силата на ГЕРБ. Това е моето дълголетие. Не е поста, а силата на направеното, силата на всички вас. След мен идваше Фандъков. Тя спечели от раз, всички го знаят. Дори опонентите го знаят. И страха от нея е голям. Тя действително се доказа като добър кмет. Издигането на Фандъкова води до избори в София. Много харчене на пари, месец нестабилност и пак по същия начин ще кажат, ако падне София или ако спечелим в София, пак вот. А ние с нея поехме ангажимент към софиянци. И ако трябва да разглеждам къде ми е по-важна тя, в София или в президентството, аз ще кажа София. След това Томислав Дончев. Вицепремиер, бивш кмет. Много харесван от хората в център дясно. Малко намръщен, но иначе той ми е мотора и генератор на идеи в Министерски съвет. Смело мога да кажа, че това ми е най-лесният човек за работа. Защото той разбира от половин дума и след това отива, свършва работа или идва с предложение как да се реши. А не идва да ми казва, ами имаме проблем, какво да правим? И трябва да ви кажа, че тежко ще се отрази на управлението. Да не говорим за еврофондове. Той помага много и в енергетиката, и в отбраната, и в икономиката. Ако се лишиме от него. И трудно ще го заменим. И ако трябва да ме питате къде ми е по-важен той, аз ще кажа като мой заместник. А и за държавата ще е по-ценен там. Митко Николов. Трепериш. Има ли някой, който като е бил Бургас, да не каже Бургас се преобрази? Има ли някой, който да каже, че след Йоан Костадинов от едно село Бургас стана най-хубия град в България, може би. Срих да засегнем и кметове. Но факт е, че могат да спорят и София, и Пловдив, и Варна, и Русе, и Стара Загора, и Благоевград. Кой е най-добър? Показва, че сме свършили много работа в тази посока. Или Казанлък, който не е бил в Казанлък, нека да ти го види.
Или Търново. Мога да изброявам, че пропусна някой град, че казва, че съм срещу кмета. Неговото издигане пак води до избори там. Пак един месец, пак харчене на пари. А парите ни трябват след тези разплащания, трябва да се мисли за хората с увреждания, трябва ограда още да се строи, трябва куп неща да се правят в тази държава. Защото много сме направили, но много има и да се прави. И тази стабилност се надявам да запазваме.